Мама ми купи днес на вагнес къде ми е интерес. И волеш тук зайче, как играе, комалеш, како гон таралеш, така бави зайчета. Пак таралеш на какво? Някоя друга песен ще ни изпееш ли? Не. За... Изпей за тръгнал кос. За да гледаме после на клипчето. Та Тръгнал кос. тук нас без гората гони гъс тупнал как трак бейбете юна. Ти ходи яу и куни му яу тупнал как трак бейбете юна. Браво!